Здравейте от мен, уважаеми господин Големански, скъпи гости, приятели. Благодаря за поканата. Бюджет ще има, той ще бъде в евро. Окончателно ще бъде приет в началото на декември, вероятно към 5 декември. Ще имаме приет бюджет на второ четене. Но сме се събрали тук, за да си поговорим за капиталовите пазари. Между другото, това упражнение го пробвахме и преди 2 дни, ако не се лъжа. Направихме генерална репетиция за тази среща. На тази генерална репетиция преди 2 дни беше нещо като опело на българската фондова борса. Защото всички данни, които разгледахме, показваха, че само в региона на Югоизточна Европа, без да се сравняваме с развитите пазари, ние сме ако не на последно, на предпоследно място. Тоест, добрата новина тук е, че от това по-зле не може да стане. Това е добрата новина. Лошата новина е, че е толкова зле, че нямаме дори началния капитал, с който да почнем да се развиваме. Можем да си говорим, господин Големански говори много добре, той не само, че говори професионално, но и красиво говори, го забелязвам в последно време, типично за един председател на Комисията по финансов надзор. Аз се гордея с него и с новия екип, защото съм част от мнозинството, което ги избра. Дори те са по мое предложение. Това е тяхната първа годишна среща. Пожелаваме им успех и в тяхно лице виждаме надежда. Надежда до година, като се съберем на годишната среща, да не е като следващото опело на българската фондова борса, а да можем да си кажем някои положителни неща за развитието на пазара. Последните няколко дни, покрай цялата трагедия на нещата, аз чух няколко добри идеи, които ако ги реализираме, ще са стъпки в правилната посока. Първата добра идея чух преди 2 дни от Апостолов, който предложи, след като така и така ще се вдига данък дивиденд от 5 на 10%, поне да дадем възможност този данък дивиденд да се плаща с компенсаторни инструменти. На мен тази идея ми харесва. Тази идея не е залегнала в бюджета на първо четене, но аз ще се опитам да събера парламентарна подкрепа в Народното събрание за такова изменение между първо и второ четене, поне като се дига данък дивиденд, да се даде един малък стимул за капиталовия пазар, като се разреши този данък да се плаща с компенсаторни инструменти. От това няма да пострада кой знае колко бюджета, защото активните компенсаторни инструменти към момента са с номинал от 300-400 милиона, вероятно едва ли са повече. Кима утвърдително господин Големански, така че не съм сгрешил. Но това ще е колко? 420. Но това ще е стъпка в правилната посока. 420 милиона лева по номинал, 210 милиона евро. Според мен една част от тях никога няма да се появят, защото те са някъде по дюшеците, забравени, загубени и така нататък. Акционерите, знаете, и държателите на тези компенсаторни инструменти са вероятно стотици хиляди, ако не и милиони. Една част от тях не знаят, че имат такива компенсаторни инструменти, други пък имат много малко и не им е изгодно изобщо да се занимават с това да търсят инвестиционен посредник, да заверяват сметки, да ги продават, да плащат такси, т.е. минуса в бюджета от това няма да бъде голям. Но за сметка на това, приноса за развитието на капиталовия пазар ще е съществен. Това е едното малко нещо, което може да направим. Второто малко нещо, което можем да направим е, за мен, и го казвам съвсем откровенно, е много лоша идея, която някак всички българи преследват, тази лоша идея, да си инвестират парите в апартаменти. Ние сме най-големите инвеститори, като държава сме най-големите инвеститори в апартаменти. Кой посъбере някой лев? Апартамент в София, апартамент в Пловдив, от малките градове, апартамент в по-големия град. Може да е буксоньера, двустаен обаче апартамент. Така и на морето, и по планината. Така се пробутва и кеша, защото, за съжаление, все още голям процент от тези сделки се изповядват на по-ниски от пазарните цени, което стимулира развитието на сивата икономика, което е една съвсем отделна тема, свързана с данъчните оценки, които аз много
разгорещено настоявах, не се прие, но настоявах много разгорещено, правя скоба, да увеличим с пъти данъчните оценки, защото те са в пъти по-ниски от пазарните. И давам пример със себе си. Ние имаме семейен апартамент в Хасково. Данъчната оценка на нашия семейен апартамент е 34 000 лева. Пазарната му цена е 200 000 лева. Данъка се плаща върху въпросните 34 000 лева. Данък сгради на година е 51 лева. Получаваме 50% отстъпка като единствено жилище или не знам там точно поради каква причина, т.е. плащаме 25,50. Разделено на 12 месеца са по 2 лева на месец. Нещо повече, моят кмет в Хасково направил друга калкулация и казва данък апартамент, такса смет и данъка на автомобила е точно 1,5% от минималната работна заплата на двама работещи в едно семейство. Тоест двама работещи в семейство на минимална работна заплата, всичките данъци, които плащат към общината, са 1,5%. Това е най-големия процент. Защото си на минимална заплата и тези данъци са сравнени с минималната заплата. Ако вземаш двамата родители или двамата човека в семейство вземат 2 пъти повече от минималната работна заплата, то това ще е 0,75%. И с тези 0,5-1% ние очакваме общините да развиват инфраструктура, да асфалтират, да правят водопроводи и какво ли не още. Тоест, ето това е една голяма възможност за развитие на сивия сектор. София същото. Данъчни оценки по 700-800 хиляди евро, в най-добрия случай, пазарни цени по 3-4 хиляди евро. Губи държавата от ДДС, губят общините от данък сгради. В този сектор се върти един огромен кеш, който се влачи напред-назад с чантите и всеки се опитва да се отърве от този кеш. И това рано или късно трябва да се промени. Ако зависи от мен, ще се промени много бързо. Но искам да се върна на основната ми теза. Коя е лошата идея? Да се инвестира във въпросните апартаменти, защото те не носят от наеми, носят почти нулева доходност от наеми. Добрата идея е това, което чух от господин Големански тази сутрин и го поздравявам за тази добра идея. Между другото, ние в частен разговор с него сме я коментирали и преди, да се даде възможност за първично предлагане на държавни ценни книжа на Българска фондова борса. Колегата след мен ще ви каже пример от други държави за това как това е стимулирало развитието на капиталовия пазар, но ето ви един инструмент, в който хората могат да си вложат парите, т.е. да купят държавни ценни книжа на доходност 3,5, 4, 4,5%, като тази доходност, тази лихва, тя е необлагаема, заради това, че печалбата от Българска фондова борса е необлагаема. Т.е. дори държавата да дига колкото си искат данък дивиденд или друг данък, ти не плащаш нищо, или данък върху доходите на физическото лице, не плащаш нищо, защото тази печалба е освободена от данъци. Във всеки един момент можеш да разполагаш с парите си. Ако като закупиш апартамент, си блокирал парите, ако ти потрябват след ден, след седмица, след месец, след 2 месеца, ти трябва да си продадеш апартамента с отстъпка, за да можеш бързо да си вземеш парите. Не така стоят нещата с притежанието на държавни ценни книжа. От днес за утре можеш да ги продадеш и да си получиш парите в рамките на няколко дни. Така че ние трябва да работим, господин Големански, според мен и по двете идеи, да се опитаме да ги постигнем малки крачки, но в правилната посока, за да дадем кураж на компаниите в капиталовия пазар. И Комисията за финансов надзор има много голяма роля в това. Тя не трябва да бъде толкова консервативна, колкото беше предния състав. Предния състав, единственото, което чувах от тях е как, и тя ги познавам, подкрепям ги, не казвам нищо лошо за колегите, но те бяха с разбирането, че Комисията по финансов надзор трябва да предпазва инвеститорите от рискови инвестиции. Ако ще ги предпазваме от всякакви рискове, за какво е то капитал в пазар?
Капиталовия пазар е да инвестираш средства на собствен риск. Когато комисията се опитва да направи акциите държавни ценни книжа, грубо казано, така няма как да се развива капиталовия пазар. Тоест, надявам се комисията да бъде по-отворена, не толкова консервативна и наистина да видим на следващата година да се поздравим с някои успехи и да не бъде такова трално настроението в залата, каквото е сега. Благодаря ви.